Здравейте, аз съм Десислава Шентова и днес взимам микрофона на Айгер и ще се отправя на репортер. В момента обедната почивка в Айгер, сега ще прекъснем няколко колеги, за да им зададем някой друг въпрос. Първо, от колко време работиш в Айгер? 8 години и половина. Доста. 2 години и половина. Забавя ли сте заплатата? Не, никога. Нито един път. Напълни осигуровки ли? Да, разбира. Можеш ли да ми изредиш 3 поредни дни от седмицата, без да използваш думите сряда, петък и неделя? Без да използваш сряда, петък и неделя. 3 поредни дни. 2 hours later. Сряда, петък и неделя. Ако не отговориш, ще трябва да клякаш на един крак. Не. Добре, ще пробваме с друг въпрос. Ако хвърлиш бял камък в Черно море, какво ще стане в камъка? И си стане бял камък. И ще потъне. Ще потъне. Деш 5 лева, ще каже Вернянко. Са намокри, да. Браво, Иво! Това беше от мен за днес. Надявам се да ви е било забавно. Да ти кажа ли Вернянко? Що почти клекна, ще ви кажа. Вчера днес и утре.